Защото ще поканим на нашата сцена не кой да е, великолепните артисти на Варненския делфинариум. Ето как изглеждат делфините, когато са извън тяхната естествена среда водата, а именно тук при нас на сушата. Излизат абсолютно доброволно. Единствено и само, защото обичат много и вярват много на хората, които се грижат денонощно за тях. Сега ще ви ги представя от ляво надясно. Първите два делфина са Кимпо и Доли. Те са от далечните брегове на Куба и са родителите на малкото делфинче Флипър, което остана в водата. Третият делфин, Йоанна, е, може би, най-емоционалният делфин, който някога е обитавал този делфинариум. Йоанна е на 26 години. До нея е Бимбо. 18 годишен мъжки делфин, който е брат на Йоанна, също както и Флипър, са родени тук при нас. Благодарим ви! Thank you! А пък тези от вас, които искат да разберат как изглеждат делфините, когато са под вода, имат тази уникална възможност да го направят, като посетят нашата кафе Сладкарница. Тя се намира надолу с столите, излизате от сградата, заобикаляте и входът се намира от страната на морето. Разполага с големи прозорци и иллюминатори, през които съм сигурна, че ще ви бъде доста интересно и наистина е много любопитно. А сега нашите делфини очакват един отговор, като въпросът е доста прост, но е изключително важен отговор за тях. И въпросът е: хареса ли ви?